знаходила час за плаж около реката Ле Роне в Леон. Наистина една хубава комбинация от пясък, дръвчета и красота. Плажа е супер и лятото, идвам да се къпя тука. Отсреща е старата част. А това е моята пишлёнка, как се пишка. Хареса ми. Готино. Хубава час. За първи път идвам в тая час. На 15-ти, 6-ти месец 2014 година. Много красиво стан, си харесва. Тихо, спокойно. Граче, тук в Леон. Това е моята къщичка, която я давам на студенти. Под найем. Близо е. Там е близо също и централна гара, автогара, метро и трамчета. Хубаво видео си направих днес, кай? Браво на мене си. Много хубаво видео. Тук сега ще направим разходка в тая час и се пробирам на тела, за да си взем рибката и да поспа малко, защото до вечера карам. Ето е старата част на Леон. Ето, а от другата страна е новата част. Тук е морчето. Това се върна под морето. Браво. Браво на мене си. Харесва. Едно прохладно местенце тук в тази. Ето е тук. Пак чиста водичка. Отивам да се вида. Водата е чиста. Харесвам като в Чили. И реката. Да, същото е. И затова ще се къпя тук. Следващия път. Като дойда. Ще се къпя. 100%. Време е да се връщам с това. Третия път идвам специално в тази посока до края. До края. До края, до края. На тази рекичка. Хубавичка. Остане за барбекю. За каквото си поискаш.
обратно на бережната. Сръщам обратно. Браво. Много хубава разходка се направих. Много съм доволен. Както винаги. Съмки са винаги много добър. Пак плаче, съжалявам се на снимки.